Комисията по конституционни въпроси реши – лица с двойно гражданство могат да бъдат депутати. Промените в основния закон на държавата бяха разгледани на второ четене на извънредно заседание. Депутатите приеха и министрите да могат да бъдат с двойно гражданство, но задължението за уседналост да не важи. По отношение на регулаторите беше прието Народното събрание да спазва принципите на откритост, прозрачност, публичност и обоснованост при избора на членове на органи, които изцяло или частично се избират от него, за да гарантира тяхната независимост. Освен това, те приеха решенията за избор да се приемат с мнозинство 2/3 от всички народни представители, когато това е предвидено със закон. Членовете на комисията обаче отложиха гласуването на разпоредбите, свързани с служебното правителство. В заседанието участваха водещи юристи, преподаватели и бивши членове на Конституционния съд, които изразиха своите възражения и неясноти по предложените промени. Условието за съществуване на правителството е съдебната реформа. Аз ще подкрепя съдебната реформа във вида, в който е представена от Христо Иванов, с съдействието на министър Атанас Славов. Все пак един от основните приоритети е именно изменението в Конституцията на настоящото мнозинство, но се надявам да не видим на практика какво ще се случи, ако не се приеме. Работата на Народното събрание не може да става заложник на желанията на една трета от народните представители и трябва да се отпуши работата. Това не е конструктивно поведение, ние имаме доста важни задачи.